Здравейте, любители и професионалисти на модерния шерджийски риболов. Това, което гледате, не е реклама. Ние посещаваме различни водоеми, за да тестваме продукти на Animar Carp. В момента се намираме на езовир Борец и ще обясня набързо какво използвахме за този риболов, какво успяхме да ловим. Тони, би ли показал на кой монтаж успяхме да ловим тая хубава риба? Ето на този монтаж, значи много интересен алайнер, който е предоставен от Янито с куката, ето може да ги видите, с една много добра уникална игла, която много помага в вечно време, защото цялата свети, фосфорицираща е много добра игла. Значи тя е на праскова с коноп, пикантна, с поп-пъп праскова коноп пикантен и дипа, който същият. Контент. Много сме доволни, продуктите много силно работят. В това лошо време имахме няколко ловени риби на точно този монтаж на пикантна праскова. С коноп. С коноп е, да. И като си има на предвид, че има много колеги по водоема, а почти нямат риби, мога да кажа, че ни се представихме много добре благодарение на продуктите на Animar Carp. За да разберете повече за продуктите на Animar Carp, гледайте предаването с въдица в ръка, само по Hobby TV. Здравейте, зрители на Hobby TV, отново сме заедно. Вие гледате предаването с въдица в ръка, а ние се намираме на езовир Борец. И вчера, късния следобед, успяхме да нанесем всичките въдици във водата на голямата дистанция от около 150 метра. През нощта нямахме абсолютно никаква индикация на риби. И сутринта, в момента в който трябваше да презаредим наново и да ги вкараме наново на голямата дистанция, лодката отказа единия мотор. Първо лодката се развали, второ оператора ни дойде, закъсня, ние трябваше да снимаме след това рибата сами. Ще видите кадри точно какво се получи. Любителско малко, но надявам се, че всичко е както трябва. Сега ще ви разкаже колегата Антон Прахов точно как се получи при него рибата, на какво точно извади и какви успехи имаше той до момента. Значи, добър ден на всички. Значи имах два удара. Първи удар, който се получи, рибата се откачи на средата. Значи тя беше с топче и половина, ще ви покажем после в монтажите. Веднага след това, след замятането, до около 15 минутки максимум имаше втори рън и за щастие успяхме да изкараме рибата. Тя е към 6 кг, хубава риба. Тя е излезна на топче и половина. Но, рибни. И така, да се надяваме, че има още риби, какво да ви покажем. Чак сега дойдох. А, добър ден. Бях на друго място. Да. Трябваше да снимам един лов на фазани. Да. Така, може да ми кажеш какво се случва там с другите сектори?
нататък имате? До момента за повече от 36 часа нямат на сектор повече от една риба. Дори не всеки сектор има риба. Да, тук колегите до нас имаха хубав удар на хубава риба, но просто защото са много на, да, на много са секторите, на... оплетоха им се въйците, на момчетата, рибата се оплете също до... Те... И на всичкото отгоре избяга рибата. Да. На колко метра навътре захранват и с какво захранват? И те от ръка ловат, така като гледам, на около 100-110 метра. Те главно с кобра. Да, хранат с кобра. Нямат само... Само един... Значи секторите по-надолу, които са под номерация 8-10, там до който са до края. До 18. До 18, да. Имат 2 или 3 риби на всичките сектори. Риболова е изключително тегъв този уикенд. И ние сме радостни, че успяхме дори 2 риби само да закачим, да, за този къс период, който сме тук. Но работим с хубави топчета на Яни, на Иван Лушев и всичко се получава за момента. Да, за сега доволни сме и на това. И за краткото време, от което сме тук. Има още около ден и половина. Ще се опитаме да хванем още някоя хубава риба, да се направим удоволствието и да ви покажем какви риби имаме на този водоем. Не, че не знаят хората, ама пак все пак е труден водоем, не е обичайния риболов. Идваш, хващаш по много и така. Може ли да ми покажеш рибата? Рибата искаш да ти покажа. Искам и как да не искам. Аз, за какво дойдох тук? Покажете улова. Нещо да помогна тук. Не, за сега няма проблеми, само... Добре. Ето ти помогна. Значи да кажа, че умишлено държим рибата в живарника. Карпсака за мен не е толкова удобен. Живарника е достатъчно дълъг, голям. Не може да я навреди по никакъв начин. Тя е, че ми се заби игличката тук, ще стане биля сега. Тонка ти, оправиш ли се с рибката? А, така. Много остра тая игла, насякъде дупчи. Ето е рибката. Както казахме, излезе на топче и половина, врязано, с рязната част нагоре. Вижда се, рибата е много хубава. Здрава, силна риба. Да. Има кадри, ще видите, 6 кг е. Набита. Не е много наранена устата, явно не е хващана повече от един път преди нас. Да. Доста запазен изглежда. А господин Котов, няма ли да дойдете да снимаме с тази хубава риба? Накарахте да... Да, аз извадих рибата да снимам и... Да дойде да се снима, поне да я дигна тук в тази перка и опашката. А, така. Кой ще дойде да ни снима с GSM? А, ела, по-насам, дай, по-насам. Ама гледай така, че да фащаш и рибата. Да, не само нас. Това бяхме, вика, така да снимаш рибата, гледай да фащаш и рибата. Той пак ли е в Русия? Пак ли е в Русия? Той е в Русия, знаем. Вчера му казахме къде да връчето, в момента колегата е на състезание и вече гледаме, че има 3 риби. Да. А послушал, не? Сега, така стой само за секунда. Още нещо, нали, може да кажеш. Бе, Тонка, брат, на какво е излезна тази риба? На това на уния, да, на Янито, нали? На Янито, топчета. Аз си знам, че ще имат успех. Рибно с чесън. Той ми подсказа, защото той се знае, че тук е има много успешни зети. Той е много върват топчета. Едно цяло и едно на половинка с рязната част нагоре. Наобратно. Наобратно, да. Точно, нали? По-ще покажеш какво е точно. По-ще покажем, абсолютно, да, както такова. И това ни донесе успех на 2 риби, макар че едната риба, както казахме сега. Абе, друго ще издаде такова ще една риба, така да се подържим. Има време, да. Има, да, имаме още време. Имаме още време. Горе-долу 24 часа има още. Ще видим. Хайде да връщим вече във водата. Да, дай да я сложим. Тонка, захранваш ли? Захранвам, да. С какво захранваш?
с топчета на яйто, с царевица, с много вида семена и заливката му, която е крилна. Е риба с чесън по-точно. Супер! Имат страшно. 20 вида семена. 20 вида семена са. Абе, аз ги броя до 18, ама... Добре, айде, 20. 20. Добре, няма, супер. Няма да ги казваме какви са. Няма, как не мога да издаваме такива рати. Това да покажем на камерата. Айде да видим. Както каза колегата Антон Прахов, има много видове семена, около 20. Има топчета на нашия приятел Янито. С заливка, крилова, рибна, силни аромати общо взето. Надяваме само да ни привлечем някой сом да ни развали риболова. Защото е известно, че в този водоем сома разваля риболова, шаранджийския. И така. Ще продължаваш да храниш? Да. Ай. Значи, по наша информация, от състезанието, което беше миналата седмица, рибите са излизали на дълбочина между 2 метра и 3 метра. Ние съответно потърсихме същата дълбочина с маркера. Намерихме я на, може би, 90-я метър. Колегата Прахов усилено храни върху неговите въйци. Надяваме се, че ще имаме успехи през нощта, дори тъмната част на деня. Денощето. Знаеш как му исти посъл, деви? С едно малко шаранче, е такова 100 грамово, ама много красиво. Има исти посъл на целия Фейсбук да ме видиш едно такова малко шаранче. Как го направи това? Еми хвана се случайно. Да? И какво? Е такова мъничко, едвам го държа. И ма качи целия Фейсбук да ме видя аз какви големи риби ловя, такива големи риби. Само съм виждал Петлешков от време на време и той фаща е такива като мен. Петлешков и той фаща такива? Да, и той обаче от Русия там ги фаща. Той е хубаво, че се чухме вчера вечерта, да му подскажем малко за състезанието на тикендерета, вече има три риби. А той за това хваща вече? Вече хваща. Що вика, къде да фърлям? Ето има време, той може и втория да стане. Но не че ще си признае, да? Но все пак след нашия разговор взе да хваща риби, факта е факт. Защото му казахме, че е на най-хубия сектор и да се засрами вече. Да се засрами, да? Да. Еми трябва. И виждаме, че... Има резултат. Да, аз викам да прекратяваш вече с храната. Последен с помп. Доста храна влезна в... на петното. Стана много стабилно петно. И да се надяваме, че... Да, сега вече ще чакаме през нощта. През нощта няма да дохранваме. Евентуално, ако има някакво голямо раздвижване, няколко риби, примерно, чак тогава може нали, да вкараме още малко храна. Но мисля, че няма да се наложи. Сутринта може би вече ще прехвърляме на ново, ще вкараме въйците на ново, ще дохраним още, зависи как ще протече вечерта, как ще мине. И това. И пак, като миналия епизод на кисимови дупки, на въдиците на Антон Прахов удари тази голямата риба. Като миналия, като миналия, не. Като, нали? Не, този път... Той е за пръв път на водоема и успехите са негови. Аз имам нали, някакъв опит тук на водоема, идвал съм преди няколко пъти, но... Миналия път той има... Миналия път беше обратното. Аз бях за пръв път на него водоем, аз хванах риби, този път е обратно, той хваща риби. Все пак сме с два вида топчета. Аз съм на едните, той е на другите, това е голям фактор. И двата вида топчета са много хубави, едните са на Иван, още другите са на Янито. Хубави топчета са, за момента едните дават резултат, но чакаме да започнат да работят и другите. Три поредни риболова, четири поредни риболова съм много доволен от тях. Имам резултати навсякъде, на различни водоеми, дори на кисимови дупки, там рибите на топчета са много голям рядкост. Там се хванаха хубави риби и надявам се, че и тук на Борец ще имаме прилични резултати. Thank you.
знам дали се вижда, корема му е пълен с топчета. Ето, топчета направо ги усещам, пипам цели топчета, виж, усещаш ли, Тонко? Да, топчета, той... Да, двечки, три, четири топчета има вътре. А това каже и рече половин с помпа. Това е лошо, защото това сломче не е само, а явно обичат доста тия топчета. И опоскват нашето петно, а ние чакаме сом, чакаме шаран. Васко, къде се намира Васко? Петлешков, за Петлешков говорим. Да. Той е в Русия, в Русия. Там ли е, в Русия ли? Питай, иди го питай. Иди го питай. Миро, къде е Васко е? Кой е Васко е? Петлешков е, бе. Е, той е в Русия, нали знаеш? Ама в Москва ли още? Там е, вътре е човека. А, защото го издират от Екендера, има състезания и не знам какво се случило. Да, той е по телепатия ги говори там. А сега да видим колегите до нас сектора, какво се прави. Добре, дай да видим колегите, здравейте. Здрасти, здравейте. Това е Иван, да ви го представя, и Стойчо. Наши приятели, те са доста силна група от Белозем. Тук са съседно с нас на другия сектор сме. И ще ги питаме сега забързо как протече при тях риболова. Имат ли някакви риби, на какви монтажи са ловили, на какви топчета, на каква стръв по принцип. И ще споделиш ли нещо? Ами, като цяло, доста трудна работа. Имаме една откачена риба вчера през дена. Снощи имаме и една риба, която е реализирана. След малко ще я покажем. Общо взето, това е. Виждате, има много народ. Рибите са рядкост. Рибите са, да, много трудно. Оцелихме много трудни дни за риболов. Така е, нещо. Аз, колега, нали, както гледам, много рядки риби има извадени. На сектор почти няма риба. Ние сигурно сме късметли, дето да. Имаме по някоя риба. Ами, айде да покажем, ако искате рибката, тая рибка, де сте ловили, да я покажем на нашите зрители, да видим какви риби имат на този водоем. Изключително силна риба. Кой лови сега? Кой успя да лови тая хубава риба? Ами, за мен беше слуката. Доста лесно излезна обаче, за съжаление, рибата. От голямата дистанция ли? Да. Нямаше някакви, нали, да се съпротивлява толкова много като предишната изтарваната риба. Да, разбрах аз, че предишната е била голям, да, зор. Даже на брега, когато излезна, понеже нямаше кой да я кепва в началото, мислих, че е доста по-малка. Тя не е някаква голяма фрапираща риба, но порядък на 6-7 кг би трябвало да има. Повече според мен. Ще видим. Нищо, кантара е тук, после ще видим точно, да, колко тежи. Да. Добре, ами ай, дигни така хубаво да я видим, да разгледаме. Някой валерианче, ако има да му сложим малко, че... Имам колата, нали знаеш? Коя ме не е? Това е една хубава риба от извир Борец. Добре, ние като едни шпиони дадехме да проверим на какво ловят колегите, да си направим съпоставка с нещата ние, къде сме в риболова спрямо тях. И продължаваме да упорстваме, имаме още малко време, няколко часа остават до края на нашия риболовен излет. Показахме ви улова на колегите от Белозем, на тяхния сектор какво се получи. Сега ще отидем към нашия сектор, там да покажем и нашите риби, какво сме направили ние, как сме ги хванали, да обясним набързо как протече риболова. Thank you.
Така, приключи нашия 48 часов риболов тук на езовир Борец. Времето рязко се вложи, така че просто трябва да приключим и ние по-бързо. Има доста багажа събиране и път ни чака. Сега набързо ще обобщим какво се получи в риболова, какво успяхме да ловим, как ловихме. Ще ви покажем рибите и Тони, нещо да добавиш или направо да вадим рибите и да почваме да... И да вадим рибите. Да покажем. Айде да покажем какво сме хванали. Имаме три риби уловени. Ето вижте ги рибите. Хубави диви шарани. Хубави красиви риби. Както им викаме аборски шарани. Ето тук има още едничка. Ето и тази рибка. За есента са получени риболов, макар и труден, но все пак излезе някоя друга риба. За 48 часа аз използвах продуктите на моя приятел Иванушев, който за пореден път се доказва, че и на много водоеми работят. Четвъртия риболов вече само на неговите топчи. Изключително съм доволен. Перфектница. Тук пак се доказват отново. Тони, ти на какво лови? Как лови? Сподели с аудиторията. Значи аз лових с продуктите на Янито. Пак доказали се на този водоем. И аз имам една изпусната риба, една изкарана. Много, много добре работят тези топчета тук. И това е. Ако ти тежи, пускай го долу. Така. Е, сега ще ги полеем мъничко, ще им стоим антибиотик. Макар че вече един път го направихме. За всеки случай ще ги пускаме обратно. Имаме удар. Току-що закачихме прилична риба. Рибата е навътре, точно там има подводни препятствия. Може би има някакви стари дървета. Няколко пъти скъсахме там през риболова. Тя точно там обикаля, където за момента обаче удържаме. Добре, вече приближи. Тони, ще дойдеш да я кепнем само, тя е вече тука. Не знам още, ще изчакай малко, сега ще видим, ако трябва да мина отдолу. Ще пробвам да я докарам при теб. Малко ще е трудно, обаче само да мине малко вдясно. Ето така не трябва да се прави никога. Силна е още, не е уморена. Минава, търси укритие, да се спаси по някакъв начин от куката, ама
Май няма да я огрей. Господин Котов, може ли да предположите тази риба на какво топче се хвана? Ушиво топче. Ушиво топче, има си ушички. Това е монтажа, на който хващаме вече втора хубава риба. Сега ще си пуснем рибите обратно във водата и приключва нашия риболов. Е, тук. Тук е по-удобно. Пусни, аз ги държа вече. Здравейте, любители и професионалисти на модерния шаранджийски риболов. Това, което гледате, не е реклама. Ние посещаваме различни водоеми, за да тестваме продукти на Янимар Карп. В момента се намираме на езовир Борец и ще обясня набързо какво използвахме за този риболов, какво успяхме да ловим. Тони, би ли показал на кой монтаж успяхме да ловим тая хубава риба? Ето на този монтаж, значи много интересен алайнер, който е предоставен от Янито с куката, ето може да ги видите, с една много добра, уникална игла, която много помага в вечно време, защото цялата свети, фосфорицираща е много добра игла. Значи тя е на праскова с коноп, пикантна, с поп-пъп праскова коноп пикантен и дипа, който същият. Контент. Много сме доволни, продуктите много силно работят. В това лошо време имахме няколко ловени риби на точно този монтаж на пикантна праскова. С коноп. С коноп е, да. И като си има на предвид, че има много колеги по водоема, а почти нямат риби, мога да кажа, че ние се представихме много добре благодарение на продуктите на Янимар Карп. За да разберете повече за продуктите на Янимар Карп, гледайте предаването с въдица в ръка само по Хоби ТВ.